Добър вечер, многоуважаеми дами и господа при Клатефал. Днес една ексклюзивна тема. Виновните за падането на малайзийският Боинг в източна Украйна с 300 убити изглежда още сега са прекалено очевидни за европейските политици. И то дори преди експерти да са имали възможността да разяснят случилото се. Обвинението срещу сепаратистите и Русия не се основава и до ден днешен на неоспорвани факти, а единствено на неустановени предположения и чисти спекулации. Като същевременно бива отправен огромен вик за болезни икономически санкции срещу Русия. Русия от своя страна отправи предупреждение към Запада за трезвено търсене на истината относно падането на самолета MH17 и постави следните 10 въпроса. Първо, защо е напуснал този самолет международният летищен коридор, точно малко преди катастрофата? Второ, отнася ли се при напускането на въздушният маршрут за навигационна грешка или е следвал екипажа инструкциите на украинският въздушен контрол в Днепропетровск? Отклонението към лявата граница на международният коридор възлиза малко преди края й, близо 14 км. Трето, защо са били стационирани точно по време в области на източна Украйна, контролирани от украинската армия, голям брой военно-въздушни защитни системи? При положение, че сепаратистите не разполагат с абсолютно никакви самолети. За какво биват използвани тогава такива системи? Четвърто, защо стационира украинската армия на границите на от нея контролираните територии, непосредствено преди трагедията, така наречените БУК оръжейни системи? За да поясним, една БУК система се състои от радар, командващи машини, както и от стартови машини. Всяка от тях разполагаща с по 4 ракети. Руски въздушни записи доказват съмнителни движения на такива оръжейни системи, също непосредствено преди катастрофата. Пето. В деня на падането засилва Киев активитета на така наречените купол М19С18 радарни системи. Това са ключови компоненти за БУК-системите за изстрелване на ракети. С каква цел? Шесто. Какво е търсил един украински военен джет в този коридор, който е резервиран изрично и изключително само за цивилни полети? Седмо. Защо се е приближил този военен джет до пътническият самолет, до разстояние от между 3 и 5 км? Украинските Су-25 бойни изтребители са снабдени по правило с П-60 въздух-въздух ракети, които изстреляни на разстояние на от 5 км са гарантирано точни. Осмо. И западното медийно пространство курсира видеоматериал, който уж показва извозването на един БУК-система към посока Русия, директно след свалянето на самолета. Обаче това видео показва товарната кола сред една от улиците на град, който е под контрола на украинската армия още от май тази година. Къде бива закаран този в действителност? Девето. Къде се намира това военно оръжие в момента? Защо липсват няколко снаряда от него? По кое време е стрелало това за последно от ракетите си? Десето. Защо биват присвоени снимки от един американски сателит, който показва, че MH17 е бил свален от ракети на украинската армия? Случайно или не? Точно по това време, когато е паднал самолета, се е намирал този сателит над югоизточна Украйна. Между другото, това е сателит, който може да наблюдава изстрелването на ракети от различно разстояние. Американците са длъжни тук да публикуват тези снимки с цел да се служи на справедливостта. Дами и господа, остава само да изчакаме дали украинското правителство и зад него опериращите американски тайни служби ще могат да дадат убедителни отговори на поставените им въпроси.
Америка даде досега единствено на от нея подбрани журналисти достъп до документите на тайните служби относно свалянето на самолета MH17 и трябваше да признаят, че няма как да докажат участието на Русия при тази трагедия. Защо биват показвани такива важни доказателства само на екстра подбрани журналисти, а не бъдат показани на световната общност? Защо не обръща Америка никакво внимание на тези 10 въпроса от страна на Русия?